на различни хора около теб. Да, има такива деца занимават с рисуване, примерно. Mm-hmm. Деца занимават с оперно пеене, с поп и джаз пеене, свират на най-различни инструменти, mm-hmm. гайдари, примерно, и всякакви такива тромбонисти, тромпетисти и така нататък. Повече се увличаш в музиката. Повече добре, в музиката, колко да. Време ви отне запис, колко време ви отнема един запис и един видеоклип и трудно ли е? Кажи, че трудно. Не е невъзможно. Не е невъзможно. За да, да. Окуражим хората, които искат да правят музика в България. Да, със сигурност не е невъзможно. Трудно е наистина, защото когато си сам артист е много трудно. Обаче не е невъзможно и смятам, че ако човек има амбицията да го прави, може да го прави. И ти си пример за това, че нещата могат да се случат, нали? Имаш ти страхотна фейсбук страничка, която сега ще покажем на всички, които харесват това невероятно момиче и които искат да я последват в фейсбук. Да, ние след малко ще видим новото видео Вено не Вено. Какво има тук в страничката ти, между другото? Ами има всякакви неща. Аз публикувам много снимки, интервюта, участия и... Или още не неща. От всякъде, каквото се сети, публикувам, за да могат да виждат какво се случва с мен и да се радват някакви яки снимки. Колко, а това е много яко, между другото. С боди арта, да. Да, жестоко, клип, супер. Нали? Добре, колко време на ден прекараш във Фейсбук и въобще, доколко си обсебена от социалните мрежи? Ами, не съм толкова чак обсебена, но си прекарвам време. Прекарвам си, няма как. Викаш, не е ден... Да, не е като да не прекарвам. Прекарвам много време, защото ми пишат и много хора, на които аз отговарям и по-скоро в месенджер прекарвам повече време, отколкото в самия Фейсбук, така че... Яко. Как според тебе социалните мрежи, конкретно Фейсбук, променя нашия живот? Ти на колко години си? На 17. На 17? Да. Всъщност ти едва ли имаш някакви спомени преди Фейсбук? Еми... Шегувам се. Имам си някакви от 5 минус години. От 5 минус? Да. Добре. Значи Фейсбук е част от твоето ежедневие и не е само предполагане. Ами, да. Обаче аз смятам, че на всички хора имат част Фейсбук. 100%. 100%. Поне 99% от това. Как се струват моите хора в момента? Нагоре ли вървят по спиралата или по-скоро деградират тук в България? Ами аз мисля, че нагоре вървят. Нагоре? Да, мисля, има че разбижване. Нагоре вървят. Има определено. Винаги ще има някакви хора, които си деградират. Нали? Обаче това не трябва да си казва човек, еми ето, това нищо не прави, айде аз нищо не правя. Според мен младите хора все повече се променят и променят и то към по-добро. Поне аз така го забелязвам. Не знам и съученици и приятели. Се променят просто към по-добро. Започват да се занимават с някакви градивни някакви... неща, работят върху да. Проекти, развиват нещата, музика, да себе рисуват си. И така да. Нататък. Което супер, супер. Супер. Добре, ние сега ще видим чисто новото ти видео Вено не Вено. Кажи малко за него. Ами Вено не Вено комбинира най-различни визии, което аз много се радвам. Има всъщност боди арт в него. Такъв неонов боди арт, свети тъмното. И е жестоко. Искахме да има толкова много визии, за да може да се покаже, че всъщност любовта, която описва цялото парче, няма определена форма, няма определена визия, определен образ. Също в боди арта, че има всякакви цветове в него. Любовта не е само розова, има абсолютно всички цветове. Не можеш да си кажеш, всичко ми е супер, аз съм най-щастливия човек на земята. Обаче има и тъжни моменти, които реално няма как да ги представиш чрез различните образи. Страхотен експеримент е видеото, а песента си е фолклор. Да, моя обработка си е, да. Вено не Вено. Кой край е тази песен? Македонския. Македонския? Да. Вау, македонска музика, т.е. от македонския край, български фолклор. И какво ли още не си миксирал вътре? Да, дъпстеп, трап, drum and bass. Нямаме търпение да ви покажем видеото на Дия. Пожелаваме ти много успех. Ето така ще направя, гледай сега. Гледаме сега новото видео. Пожелаваме ти успех, много любов от всички наши зрители и до следващия път. Много се радвам.